Виждам тук, че има отбелязан гастрит. Ще направим ето така. Утре сутринта на гладен стомах ще изпиеш една чаша с вода, в която ще има една супена лъжица ябълков оцет. И 1 час няма да ядеш нищо. И ако имаш оригване и лекота, или като цяло се чувстваш добре, ще продължиш да пиеш по една супена лъжица до 2 супени лъжици ябълков оцет всяка сутрин. Ако обаче имаш болка запарване в горната част на корема под гръдната кост, т.е. на слънчевия скит, ще избягваш ябълковия оцет. И за сега ще е само това. И ето това физиологична въздишка ще правиш. След обед или вечер, тези двете. И ще чакам изследвания. Да видим дозата. Дали ще остане същата или ще се намали. Понеже съотношението ти е по-ниско от 0,3:1, т.е. най-вероятно ти е висока дозата. Даже със сигурност ти е висока доза. Някакви